Някога задавали ли сте си въпроса, кой е най-редкият автобус за срещане в София? Може би не сте, но аз си го зададох този въпрос. Така че днес ще разберем кой е най-редкият автобус за снимане или по-точно да видим в София. Първо да направя малко уточнения. Тук не включваме аварийните возила, които се разхождат по улиците, я за аварии, я за нещо друго. Не включваме ретро автобусите, съответно няма да имаме Екарос, няма да имаме Чавдар. И разбира се, изключваме частната фирма, която обслужваше 260 със своите уникални автобусчета. То не бяха Тезелери, то не бяха Мерцедеси, то не беше чудо. Нека всъщност започна и за най-много автобуси в София. Може би се досетихте, разбира се, МАН А23 са най-много автобуси в София, като те преобладават с цели 186 бройки в София. И едва след тях са оранжевите Ютонзи, които са с цели 132 бройки в София. Но видеото, разбира се, е за най-редките автобуси, така че нека започнем. По принцип, най-редките автобуси в София са именно тези, които не излизат и са запазени за музейни, но за тях ще говоря след малко. Така че нека започнем с класацията. На първо място на нашето, да кажем, най-чест, най-рядък автобус, Mercedes от 345 Connecto с 18 бройки. Моля ви се, поправете ме, ако греша с бройката. Съмнявам се само 18 да са в цяла София. След което ги следват Интуротата, които са 15, и логично Интуротата могат да се срещнат само в Южна София, както и в Западна София, по линиите за Банкя и за Витоша. След тях ги следва MAN SG 262 с 11 бройки, като буквално вчера или оня ден бракуваха 2 бройки. И вече имаме двама категористи. На предпоследно място се отреждат новите манове А20, които са само 2 бройки с регистрационни времена 7173 и 7175, които се обслужват от МТК и най-често се въртят по линии 86, но днеска, 8 март, честит ден на жените, ги сложиха, т.е. единия го сложиха на 31 от трета кола, а преди няколко дена бяха сложени на втора кола на 24. И нека преминем към нашите двама финалисти. Първият финалист, за съжаление, в момента не се движи и вероятно няма и да се движи. Именно Mercedes O345 7167, който е спрян поради нужда на ремонт, буквално основен. В момента стои в земляне и за съжаление, вероятно съдбата му ще бъде именно брак, но да не бъдем песимисти, да изчакаме още малко, да видим какво ще стане с тази малка машинка. И може би се досетихте кой ще е на първо място, неговия малко по-голям и дълъг брат O345G. Има един единствен екземпляр, който се движи в момента по улиците на София и по дружбенските линии. Това е именно 3592, който всеки ден излиза на линии като 213, 305, 413 и другите дружбенски линии. Този автобус в момента е най-рядък за срещане, качване и буквално каквото се сетите. Ако видите този автобус, снимайте го. Рядък е. Сега не означава, че това е единственият такъв автобус в София. Забравих да спомена неговия брат 3588 в момента е запазен за музеен, което значи, че вероятно в бъдещето ще имаме от 345G като музеен и ние като възрастни ще можем да му се възхищаваме. Но за сега ви отговарям на въпроса кой е най-редкият автобус в София, а именно от 345G 3592, който почти всеки ден излиза на друженските линии. Ако имате време, желание и камера, която да не е картоф, отидете, снимайте го и му се радвайте, докато все още е жив. Защото, както знаем, какво става с редките автобуси, съвсем спокойно може и неговата съдба да е такава. Аз съм Обяснена София и до нови срещи.